Кели Уорд живее от години в село Преселенци, но не може да свикне с факта, че местните хора постоянно изоставят домашните си любимци. Намерих кучетата една сутрин. 5 кучета бяха изоставени и тичаха по пътя. Нахраних ги. По-късно през деня се върнах да ги нахраня отново. Казах на немските си приятели, че също могат да помогнат. На следващия ден се върнах и ги намерих простреляни и одрани. Не заслужаваха това. Това, което кученце в момента тук лежи простреляно, то беше на 1 годинка някъде, мисля, че беше булдог. Много кротки, много добри кученца. Общността и там чуженците предимно ангажираха се за храна, за водичка, търсиха им домове. Според мен това е абсурдно. Дори съгласно българското наказателно право, това е престъпление. Да избият кучетата и да им отрежат ушите и скалповете е немислимо за мен. Обичам България, харесва ми да живея тук, но трябва да се преосмисли отношението към животните. При убитите животни покровителите им намират гилза от ловна пушка и сезират полицията. Едва ли не са му казали, че това е нормално, това е по време на лова и тези животни нормално да бъдат така унищожавани. Живея в Малина от 4 години и съм бил свидетел на много жестокости. Няколко кучета просто бяха отровени на улицата, лежаха и никой не го интересуваше. И изоставени да се оправят сами. Едно кученце се отдави, 3 оцеляха и сега, слава богу, са в Германия, с добри хора. Йенс Хесе се грижи постоянно за изоставени четириноги, които прибира от улицата. Нарича дома си в село Преселенци кучешки рай и се определя като природозащитник. Работя с немски ветеринарен лекар и изпращам по 2 в Германия всеки месец. Някои от кучетата бяха сериозно ранени, простреляни или блъснати от кола. Оперирам ги във Варна и след това ги приютявам, докато им намеря добри семейства в Германия. До момента е спасил около 50 животни, като дори е превърнал лятната си къща в кучешки подслон за зимата. Забелязахме, че напоследък много кучета изчезнаха. Опитвате се да изградите доверие с тях, да ги приютите, грижите се, водите ги на ветеринар, кастрирате ги, но след това кучетата изчезват за една нощ. А за мен, като активист за правата на животните, това е неприемливо. От полицията в Добрич заявиха, че случаят е докладван на прокуратурата. Държавното обвинение е образувало досъдебно производство. В община Генерал Тошево няма подаден сигнал за конкретния инцидент край Малина, но жалби от други места не липсват. В много ситуации се получават сигнали за жестокости, за не както трябва отношение към кучета, включително и бездомни, както и за домашни. Практиката отива се на место, проверява се сигнала, ако е за санкция се санкционира лицето, при условие, нали, че се докаже жестокостта и лицето извършва деянието. Тази задача обаче е по-трудна и от овладяването на популацията на бездомните животни. Повечето средства се осигуряват чрез постъпленията за домашните любимци, които са регистрирани в местни данъци и такси при общината. Тази такса при нас е незначителна. 6 лева на куче годишната. Само за залавяне и обработка на едно куче са нужни поне 100 лева. Генерал Тошево е малка община и няма собствен приют, а договор с неправителствена организация, която настанява само болни и крайно нуждаещи се. Това е скъпо удоволствие и малко общини могат да си позволят да стоят в приютите кучета. Със собствени сили администрацията успява да залови и кастрира по около 50 бездомни кучета годишно. Решението въпроса е, ако има начин, повече масово кастриране, защото тези кучета не са бездомни, те се озовават бездомни. Обикновено са освободени от хора, които вече не искат да се грижат за тях. Това далеч не го стигаме. Не знам и в някоя община в България дали има толкова осъзнати граждани, които искат наистина да се грижат за домашни любимци. За повече отговорност апелират и новите заселници у нас. Моля, направете така, че най-накрая всичко това да спре, за да могат хората и животните, чужденците като мен, да живеят в мир и радост тук, в България. За Събуди се, Надежда Карапанчева.